Ако се намира резерватата, осъми там се мира, докто вижка бия. Трупът е на мученик мела, с остри камъни хумея. И във пъчвите се мира, докто вижка бия. А бия за века стане, мъж и път на пръща, какво в лебати като мана тарки. А бия за века стане, мъж и път на пръща, какво в лебати като мана тарки. Като мана тарки. Тала съм един особен, тръгнал да се поразходи, взе от склада под бира, от добришка бира. Трол от храста дебе зърто, назъмът как си порка и дъхът му чак се спира, порто близко бира. А тръбът гаден, безкрайно шален, магия и сгив си бира на чак се вкисна. А тръбът гаден, безкрайно шален, магия и сгив си бира на чак се вкисна. Бира на чак се вкисна. Дала съмът се ядоса, но обида той не носи и кръвта му чак забира. Фотовишка бира! А ти тролен е грамотен, на месе ще те приготвя с камената си секира и пак ще пия бира. А бира той е в каса, не става и за макса, трепа ти не даже си тихне към багажа. А бира той е в каса, не става и за макса, трепа ти не даже си тихне към багажа. Някъде на край земята сълзи ронят в резервата, никой вече не се бира, от добришка бира. Но до стаса зайче днеска и забърка гадни сметки